Здрасти! Аз съм бобърчето Коди. Днес ще програмираме заедно и ще научим как компютърът разбира кога щракваме с мишката. Готов ли си? Хайде да започваме. Знаеш ли какво е функция? Представи си я като рецепта. Рецептата казва на компютъра какво да прави, стъпка по стъпка. Например, рецепта за чай. Казваме и прави чай и вътре пишем. Сложи вода, кипни я и сложи чай. Всеки път, когато казвам прави чай, чайчето е готово. В Python използваме вълшебната дума def. Тя казва, слухай, сега създавам нова рецепта. Всичко, което е написано малко навътре, е това, което функцията ще прави. Но внимавай! Рецептата няма да се изпълни, докато не я извикаш. Когато напишеш името и на друг ред, бум! Компютърът започва да работи. С функции можем дори да рисуваме. Можем да направим рецепта, която рисува кръг. Избираме цвят, място и го показваме на екрана. Колко яко, а? Сега идва любимата ми част. Mouse Events са събития, които се случват, когато мишката шраква. Всеки клик е сигнал към програмата. Хей! Направи нещо! Когато свързваме функция с кликване, трябва да дадем само името и без скоби. Така компютърът знае коя рецепта да използва. Създаваме функция drawCircleXT. Тя рисува кръг точно там, където сме шракнали. А координатите X и Y показват къде е мишката. Кръгът ще е с радиус 20 пиксела. Всеки път, когато кликнеш, на екрана се появява нов кръг. Това е интерактивност. Ти управляваш програмата. Клик, кръг. Още един клик, още един кръг. Днес научихме какво е функция и как кликванията на мишката се превръщат в действия. Знам, че беше малко трудно, но не се притеснявай. С практика ще ставаш все по-добър програмист. Аз, бобърчето Коди, вярвам в теб.